Намираме се пред една чешма, която не е като другите. Защо не е като другите? Защото тя е съградена от един писател от Силистра, Иван Колев, член на Конфедерацията на български писатели от Силистра. Много бях чел и чувал за това, което някои презрително биха нарекли хоби, а то всъщност е една дълбоко почувствана лична мисия. Градителството на чешми, което е известно още от епохата на османското владичество. Тази традиция обаче, съхранена до днес, е спасвана не от кой да е, от един писател, Иван Колев. След малко той ще дойде тук и ще разговаряме с него. Вкусна ли е водата в твоята чешма? Твоя ли е или на всички? Изследвана в ХИ. Да? Е, това не е най-важното веднага. 11% по-малко варовик от общата питейна вода. Тръбопровода от извора до тук няма метални тръби. Няма никакъв железен откус. Това е от нержавейка. Мога ли да пия и аз? Да. По време на турското робство, които са правили чешми, не са ги следвали в Хеи? Чешмите, турските чешми са правени на 23 см чучура долу. Да. За да се поклони, както тяхната вяра, те се покланят на колена. Да. Се молят на техния бог. А ние на нашия бог се покланяме само от кръста. От това се отличава българската чешма от турската. Не знаех това. Тук има някакво сътворение. Тук на моята чешма. Отдолу пише Иван Колев. Твое стихотворение? Да. Можеш да го кажеш? Да. Живота не е сън, но свърши ли, не съм прилича. Щом свърши светния ми ден, духът ми тук ще тича. Над гроба ми не дейте плака. Не моята чешма да спрете. Тук духът ми ще ви вечно чака, превърнал се в малко горско цвете. Тук с вашите спомени предишни и шумът на чучура с бистрата водица, плач и сълзи ще са тук излишни, поплюдената моя доброта душица. Почистете от кали мръкотие. Дайте път на бистрата водичка. Пазете от хорска лошотия. Аз ще съм тук и не ще ета самичка. Нека над гроба ми трева да поникне и тревата в роса заблести. Росата като сълзи да бликне и който може, нека ми прости. Зато и че кътът любовта си до миг последен, живота сив, груб и беден. И ако някога тук развихрят се вандали, прости им, Господи, те никога не биха ме разбрали. Прекрасно, Ван. Това стихотворение е избитнало като тази вода. Заповядайте, може да пиша. Айде, точно заради това, още по-добре. Ай, ще правим, да. Този човек, Иван Колев, и той е направил тази чешма. Така ли? Да, и на него му е приятно, когато я ползвате. Заповядайте. Този му е всеки ден, и съм много благодарна. Верно ли вие сте направили? Да. Това е неговото име, Иван Колев. Той е писател, а това е неговото стихотворение. Да. И това тук е едно негово стихотворение. Как се заповядайте? Силистра ли живеят? Силистра, да. Селипет. Ага. Да.
Виж, и това ми горе ти. Като се чура. Да, виж колко е лунен. Много е лунен. Да, стой. Обаче водата има и особен вкус, много хубав вкус има. Не като тая хлорирана вода. Всъщност, не, тя всъщност не е хлорирана. Тя е естествена, ти каза естествена. А, да, естествена от извора. И тук, който иска да се погасява ракията, която, нали, от казанката, от тая вода не се размъща. Да. Защото и липсва варовик. Няма много варовик от водата. И обикновената вода, питейната вода, като налееш от ракията, тя става бяла като боза. Да. Ваня, от тук ли се събирате Силистренския клон на конфедерацията около Чешмата? Тук всеки казва своето. Какво? Тук се казваме стихотворения. Така? Обикновено стихотворенията за Чешмата, за мен, Ана Иванова, Ана Димитрова, наша колежка. Mm-hmm. И на хубаво стихотворение. Миналата година направи една картина. Да. Имам един разказ, чудесен разказ. Иванка циганката. Той дете, понеже в често ме канят в училището да им казвам някои от своите разкази. Иванка циганката е много доста атрактивен разказ. И едно от децата казва, искам да бъда героиня като Иванка циганката. И майка му, по негово настояние, майка му го облича с циганска носия и го заснела детето. И след това она направи по този портрет, направи рисунка. По снимката направи рисунка и ми го подари. И сега си го пазя в моята сестра. Иванка циганката, и съм го писал нарочно отдолу Иванка циганката. Да кажа едно откъщи от Иванка циганката, много малко. Усетиш, че отново се канят да ми купуват пари да присъствам за дрехи, да бъда яс на абитуриентския бал. Отново категорично им заявих. Аз може да съм циганка, но цигански работи не обичам. С 300 зора, дето се вика, съгласих се да изляза с класа след абитуриентския бал, да отидем горе на крепостта заедно, да посрещнем изгрева. Като надойдоха след бала, всички облечени на контини, пък аз не ми се излизаше. Но те като влязоха целият клас в стаята ми, че като започнаха едни скандирани, гледам стопаните на къщата и те. А, и му е Петър. Петър, вика му, ти откъде се взе? Гледам го необлечен като за бал, пък и беше ми казал, че няма да присъства на бала. Тогава всички ми заобясняваха, че го намеряли отвънка на портичката да ги чака. Нямаше отърване, трябваше да се съглася. Като излязах, ми хванаме страх да не изкочат от някъде моите цигани, да стане скандал. Едно от момичетата забеляза, че се взирам в тъмното, пригърна ма и ми рече. Ти нали знаеш, че моя баща работи в полицията? Ето го, иска нещо да ти каже. Човека бил зад гърба ми и веднага ми заговори. Тук съм с още двама колеги, бъди спокойна, няма да допуснем никой за нищо да те закачи. Не съм осведомил твоите родители, че си жива, не се. Те до тогава са си мислили, че ти си се хвърляла наистина в Дунава. Всички ме прегръщаха, всички ми се радваха. Гледам Петър, не мога се вреди да се доближи до мен. Присегнах към него в тъмното и много момчета ме изпревари. Онова, дет се сбиха първата година пълно. Пригърна го той и му подаде шише с уиски. Петър га вратна и погледна към мен. Момчето се досети, помоли и мен и аз да се вкуся. След глътката питие, стана ми весело. Не усетих кога се изкачихме горе на крепостта. Спряхме се там пред вратата, пред портите на крепостта Меджитабия. Едно от момчетата носеше китара. Пораздрънка е и тук подхвана песента «Пътник Освиден». Няколко момичета, както бяхме прегърнати, подехме песента.
Аз имам хубав глас. До тогава не бях се решавала да го извадя на показ. В ония момент обаче, обхваната от такава радост и вълнение, така се отворих, запях със всичките си бликнали нежности на цялата си душа. И когато стигнахме до куплета, но на света е България само една, една, нашата мила родна страна. Разплаках се. Заразих и другите момичета. Но не спряхме да пеем. Пеехме и плачахме тогава, изкачили се на върха на родния град и върха на щастливата си младост. Сега за сватбата. Беше много хубава сватба. Нямаше миг, в който да се почувствам различна. А, имаше един такъв момент. Музикантите обявиха следващото си изпълнение «Кючек за мен булката». Аз станах, взимах микрофона и заявих. Аз не съм турска циганка, аз съм българска циганка. Свирете български, доброжански реченик. Някога през ученическите си години репетира в танцовия състав на Симеонов, а знаеш, че през това време Петър репетираше в танцовия състав на Калипетрово. Като засвири музиката, заиграх срещу Петър и го заподканях с жестови, че като излезе моя Петър, като заиграхме, ама игра ти, казвам, бати Иване, играеха не само телата ни, играеха сърцата ни с трепета на душите ни. Играехме с всичките му табиети и мурафети, които предразполага мелодията на доброжанския ръченик. Гледам по едно време всички сватбари станали на крака. Чичо, Стринка, свекър, баща ми. Очите му бяха пълни със сълзи. Избегнах ги веднага да не се разплача и аз. Отправих погледа се в Петър. Мила майчице, като го погледнах, Петър, с тези прекрасни сини очи, как ме гледаш? Сякаш пролетното слънце ни галеше, ги галеше с топлите си лъчи. Музиката спря. Изведнъж целият салон изблухна в ръкопляскане. Боже Господи, рекох си, толкова радост за мен, циганката. Винаги, когато се сетя за този момент, се съм си казвала, днес в този озверял свят само българите могат да направят такова нещо. Затова не ме очудва факта в историята, че само българите са съумели да се запазят собствените евреи от концлагерите на фашизма. Ваня, тук хрумват ли ти идеи за разкази, за стихотворение разбрах, тук до чешмата? Да. То е страхотно. Ще ти кажа, че въздуха на Бургас няма нищо общо с въздуха, който дишам сега тук. Ако можеш тук да преместим морето, нищо нямаш да ме липсва. Обаче с този въздух. Чешмата роди това стихотворение. Да? Чешмата. Любовта ми към нея. Кой постави този надпис? Гоското ли отпадъците в раниците? Там горе. Тук винаги има голям сбор. Един от разказите, новите на разказите, ние го му си дошъл. О, всъщност сега тук видях. Тук са маса, скамейки, тук сядате, нали? Ама вие не може да съберете всички. Сигурно да. Значи едно е нещо да ти го разказват, а пък друго е да го видиш със собствените си очи. Той велико много пъти ми разказва как идвате тук, как си правите. Знаеш ли, сега по-модерному това, което тези излети, които правите, по-модерному ги наричат пленер. Телевизията, BTV, когато организират да почистим България за един ден, тук става голям сбор. Да. На всички, които хора, ученици, млади хора, тръгват из гората да почистват. И тук аз винаги официално съм канен.
на тази чешма. Тази чешма е роди един от прекрасните ми разкази. Прекрасен разказ. Да. Само как се казва той? Разказа България, защо разплакваш и децата. Може с няколко думи само да ми кажеш съдържанието, без да го кажеш. Дойдох тук, гледам едно съседско детенце, зная, че майката и бащата са безработни. И то с така скромно облечено, протрито палтенце, стоеше чак долу, до другото дърво. Скромно. А тук имаше поставен един голям чувал с отпадъците. Между децата имаше едно пълно дете, разглезено, изглежда на богати, на заможни хора, детенци, с голям синджир на врата. Лако му ядеше някаква закуска. И тръгнаха децата напред да продължават по пътя да почистват и това дете хвърли недояденната закуска в чувала. Аз се забравих очилата тук, на чешмата. Аз се тръгнах към нас. Децата заминаха. И се сетих за очилата. Връщам се, това детенце на тези безработни родители, то не ме вижда, аз съм още отгоре, но то тича тук по уличката, дойде и взима закуската. Като се обърна, аз уж се скрих, но то ме видя. Стана му толкова неудобно, хвърли закуската в чувала и отиде при другите деца. Веднага си отидох, грабнах колелото, отидох, купих две банички. Стоплях ги в къщи в микровълновата фурна. Слязох набързо с колелото. Много е стръмно за мен, трудно е с колелото да сляза. Но сляза, за да мога да ги сваря, че аз знам, че навръщане пак от тук ще минат децата. И се чудех как да го подлъжа това детенце, да му дам тез баничка. Моли го. Хванах се с мисълта, бяха още две дечица имаше, още от Калипетрово. И го моля това детенце, казвам, детко, аз съм стар, не мога да изкача баира с колелото. Другите две деца имат велосипедчета. А да вземи моето колело, ти ма знаеш къде живее, да го доведеш, детко. И те, тогава момиченцето каза, както се разбрахме на стадиона, аз ще изляза с дядо Иван нагоре, ще му помогна да принесем колелото, да излезем. И като остана само и вика, тук в багажника, какво е това в багажника? Викам, купил съм ти две банички, детко. Моля ти се, изяж ги, много ти се моля. Този да ги еде и плаче, се разплака. Да знаеш, че Иване, как съм гладна. С едни семки съм от снощи. Знаеш, че майка и татко не са на работа. Седна на пейката. Ума, те две, вземи едната. Болен съм от язва, детко, не мога тистяно да ям. Хъпни си, моля ти, са двете банички. Седна е тук на пейката, изяди баничките и плака. И аз плаках. Да не ма види, че плача. Казах, аз ще да видя каптажа, извора, където и как е, що е. Да не ма гледа, че плача, че го заразявам. И постоях там и се наплаках на воля. И като го видя, че изяде баничките, дойдох, тук седнах и тръгнахме. И това го направих на разказчето.